Здравейте хора, аз съм Алекс Смокъра. Днес ще говорим за извънземните. Тези известни извънземни са от НАСА ги изследват. Сега ще видите много такива снимки, но те съществуват все пак. Те са почти част като нас, но са по-умни съществата. Днес съм приготвил това видеоклипче специално за моя приятел. С М се казва. Той ще ме разбере като го гледа. Сега ще видите. Има и гифове. Има всякакви снимки. Вижте как изглеждат те. Те просто са нещо като по-умни от нас. Те имат по-такава технология. Ние нямаме такива технологии. Нямаме кораби, защото сме нормални хора. Но те не са хора. Те са извънземни. Вижте. Снимка с момиче и извънземно. Вижте, ние приличаме като тях, ама те по-такива. Не приличаме, те приличат на нас, де. Ама ние сме малко по-глупавички. Пък те са по-умни. Виж, интелект, такова, умност. Затова ние трябва да не се пазим от тях. Те не са опасни. Дали има извънземни в България? Вижте. Виждате ли две точки там? Това са чини. Наречени НЛО-та. В BTV новините даваха за извънземните. И как се казва, вижте, това са някакви снимки на нигърчето и двама и тук извънземни архиви. Доста има, но най-вечето, че извънземните се намират тези известни личности, както се казва. Извънземните, благодарението на расата, тяхната раса, са такива. Вижте. Сами ли сме в Вселената? Това е въпрос на който... Чакайте, че тук зареждам. И това е истински въпрос. Дали сме сами в Вселената? Не сме сами. Има доста извънземни, но които не сме ги виждали. Те се крият. Те имат технологии, които стават невидими. И корабите им стават невидими и като летят не ги виждаме. Това са тяхните способия. Това е истински въпрос. Сами ли сме? Сами ли сме в Вселената? Ето разбира се, че не сме сами. Източникът на неговия филм Извънземното от 1979 години разкрива именно вие тук ще го четете, аз ви го оставям. За срещата на хора, агресивните извънземни, които нападат кораба им, филмът се превръща и поредици от 3 части и 2 паралелни филма. Единият от който излезе този месец по кината при появите си в медиите за да промотират новия си филм. Скот неведнъж предупреждавал, че има стотици видове извънземни в
открития космос и отбелязва, че хората най-вероятно няма да бъдат щастливи, ако тези извънземни дойдат на посещение на нашата планета. Ако си достатъчно глупав, за да ги предизвикаш, че те отвлекат само за 3 секунди, казва режисьора пред агенцията Франс Прес. Влизаме с цивилизации. Накой глупаци. Тези 4 известни личности вярват в съществуването на цивилизации. И то, че всеки говори за тия работи. Извинете за израза, даже и съм на слушалки в момента и не може да чуете, защото на мене ми свири рап музика. Днеска ще говорим само за това. Сами ли сме в Вселената? Това е въпрос, на който човечеството се опитва да отговори от дълго време, докато астронавите продължават да изучават космоса в търсенето на извънземния живот. Довиждане, хора, бай-бай, абонирайте се за мен, палец нагоре, в Инстаграм Алекс Смолкъра, също Смолкъра с едно голямо С. Бай-бай!